Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от Първа езикова гимназия във Варна, в спортната зала, където ще се проведе срещата първа от седмия кръг на републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак Варна и цялова бял спортен екип и Чардафон Габрово в зелено. Виждате и гостите в момента излизат на игралното поле. Вратари с номер 1 Слав Колев и с номер 26 Пламен Иванов. Полеви играчи Павел Данилов с 5, 6 Мирослав Денчев, 16 Пенчо Пенчев, 11 Димитър Петков, 19 Марио Янчев, 8 играещия треньор Христо Данаилов, 7 Данил Димитров, 9 Станислав Йорданов и 15 Мариан Кирмагов. Треньор на отбор Милена Иванова. Домакините от Спартак на вратата с номер 12 Ерсил Хисвин, пред него с 2 Димитър Георгиев, 3 Йордан Попов, 7 Мартин Тодоров, 10 Георги Стоянов, 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов. Това са титулярите, които започват този двобой. Резерви с номер 4 Живко Димов, 6 Димитър Николов, 8 Евгений Пантелеев, 11 Димитър Стоянов, 16 Николай Петров, 19 Благовест Димитров и 22 Делян Илиев. Старши треньор на отбора Веселин Станков. Двамата треньори. Съдии са Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Тези два отбора винаги са правили много равностойни двобои и в купата, в турнира и за шампионат. Само ще ви припомня, че в битката за бронзовите медали именно те спориха тук в тази зала, където инфарктно, драматично, буквално в последните секунди отборът на Чардафон успя да измъкне бронзовите отличия в шампионата. Така че говорих и с двамата треньори Веселин Станков и с Христо Данаилов, и двамата споделиха, че са с изравнени възможности и излизат за победа, разбира се. Всичко е готово за началото на този двобой. Казах ви, първи от седмия кръг. Утре предстоят също много интересни срещи. Шампиона и носител на купата на страната Локомотив. Ботнигове. Локомотив Варна гостува на 8 в Ловеч, а в другата среща отборът на Пирин посреща вице-шампиона Добруджа. Почива състава на Асти Хасково. Последната среща Локомотив Горна Оряховица среща Национална спортна академия. Интересни три мача има и в женското ни първенство. Първата топка ще бъде за гостите от Чардафон. Очакваме и първия серийски сигнал. Да си пожелаем един хубав спектакъл. Ето го и началото на този двобой. Спартак Варна срещу Чардафон Габрово. Пряко в ефира на B1B Action TV. Надявам се отново тези два тима да ни зарадват с оспорвана и коректна, разбира се, битка. Резултатна и атрактивна за зрителите тук в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица. Аз съм Красимир Николов и следващите 90 минути ще се опитам да ви направя съпричастни на един хубав хандбален спектакъл, който започва с много атрактивен гол. 1-0 за състава на Чардафон след попадението на Марио Янчев по лявото крило. Атрактивно успя да се измъкне от персоналния си пазач. Интересни имена има на игралното поле. Вратаря на Чардафон Пламен Иванов, който от тази година е в състава на Габровци, е добре познат от шампионския състав на Локомотив. Би казал златното поколение, заедно с помощник треньора на Локомотив Иван Иванов. Двамата бяха един от най-изявените вратари по това време. Продължава сега постепенното нападение на Спартак и Георги Стоянов. В последния момент успя Димитър Петков да застане на пътя на топката, макар и леко успя да отклони. Продължава атаката за Спартак. Георги Стоянов, един от големите таланти на народния хандбал. Градата сега помага на Пламен Иванов. Ако успее, Стоянов да овладее емоциите си, ще бъде още по-полезен за своя отбор. Сега след две поредни гради Владимир Няголов изравнява резултата 1-1 в тази втора минута. Интересно започва. Надявам се така да продължи.
този двобой. Друго, което може би ще е полезна информация за вас, че отборът на Чардафон е само с три резерви полеви играчи и вратаря Слав Колев имат кадрови проблеми. Нямат такава вариативност в състава, както има Веселин Станков, като наставник на белите. Сега не се получи тази атака. Възможност за контра на варненци. Отказаха се. 6-0 играят в момента Чардафон. Имат и малко агитка тук от Габрово. Доста тикичко е в залата. Така няма го типичния за габровската агитка Тъпан, който сме свикнали да чуваме при гостуванията на отбора на Чардафон. Сега отлично изпълнение на Мартин Тодоров извежда домакините напред 2-1. Така че очакваме да чуем и агитката от Габрово. Специални поздрави на феновете на хандбала в този град. Ето знам, че ни гледат с голям интерес. Надявам се да имат и поводи за радост за следващите минути. Сега Димитър Петков безпран, 9 метра охвърляне, полза на гостуващия тим. Не бързат, обикновено така протичат сблъсъците между тези два отбора. С постепенно нападение, гол за гол. Тук обаче сега най-опитният Христо Данилов се размина и възможност за Спартак. Георги Стоянов този път заложи на сигурността 3-1 за Спартак в тази четвърта минута. Да видим как ще реагират гостите сега на тези две поредни попадения. Би казал три дори, тъй като Чардафон успя да победи, но след това инкасира три безответни гола. Виждам, че лявото крило на гостите е свободно. Не, реши самостоятелно и отлично като идея, като замисъл на Даниел Димитров, но разтегна се Ерсин Хюсейн и със шпагат успя да предотврати сигурно попадение във вратата си и отново Спартак в атака. Не бързат сега, отново Георги Стоянов е на върха на нападението. С номер 13, Здравко Славов също с стабилни изяви. Йордан Попов е в ролята на пилот. В случая до него е най-опитният Христо Данилов, играещия треньор на Чардафон. Отлично изпълнение на Георги Стоянов. Започва много концентрирано и съсредоточено и вече сериозна преднина за домакините. 4-1. За сега нямат отговор. Габровци трябва в движение да измислят такъв. Христо Данилов сега е с номер 8. Може би той като най-опитен трябва да поведе своите съотборници към стопяване на пасива и Димитър Петков, разбира се, голмайстора. На решение тук на Георги Стоянов. Надъхват се домакините, доста мобилизирано започват. Спартак не стартира по най-добрия начин с спечелените 2-4 точки. В момента се намира така на доста незавидната седма позиция, ако мога да кажа. Под него е само отборът на МСА. И Асти. Сега отново технично изпълнение на Димитър Георгиев. Този път не се получи. Чардафон след колебанията през лятото и по-скоро писанията, може би, доколко отговарят на истината, е друг въпрос. Дали ще продължи да има мъжки хандбал. Също започна променливо с 5 точки в момента, но седми кръг, още сме твърде в началото, доста мачове има до края на редовния сезон. Безспорно целта и на двата отбора е попадане в плейофната четворка, което е напълно по техните възможности. С оглед на това, че имаме един изявен фаворит, тотален хегемон през последните 3 години, Локомотив Варна. Така много стабилният отбор. Първи жълт картон сега в матча. Получава го Даниел Димитров от гостите за една малко по-груба проява. Седма минута от началото на двобоя, 4-1 за Спартак. Довършвам мисълта си, че освен хегемон Локомотив, вице-шампиона Добруджа е много стабилен. Много корафи и тима на Пирин Гоце Делчев. Сега отново гредата помага след удара на
Димитър Георгиев. Имаха шанс от габровци, възможност сега, но много бързо се пакетират в отбрана домакините от Спартак. Чудващо пасивен и гол, майстор Димитър Петков. Сега той се нагърби и отново безпогрешен Ерисин Хюсеин отразява. Няма ти шанс за бършуща фаза Чардафон. Така че да приключа с темата за плейофната четвърка, като че ли отборите на Локомотив, Добруджа и Пирин за останалото четвърто място. Така доста отбори на аспирации. Сега обаче отбелязваме красив гол на Йордан Попов. 5 на 1 вече за Спартак. Освен тези два отбора за топ 4 ще спорят още също приятната изненада, поне до момента 8 Ловеч. Също така и амбициозният тим на Локомотив Горна Оряховица. Колкото и така странно да звучи за някой от странно, в смисъл, че в последните години този отбор беше винаги в долната половина на таблицата. Сега започна по-добре шампионата. Поредно 9 метра отвърне. Ще успеят ли след 8 минут на суша Чардафон най-сетне да прекъсна тази серия от 5 поредни гола на своя съперник. Много агресия в защита влагат хамбалистите на Веселин Станков и до момента тя им носи успех. Христо Данилов сега да им сам тръгна. Тук ще видим втори жълт картон на Йордан Попов. Изпълни буквално суплес той с пилота на пиринци Марио Янчев. Владимир Няголов сега още един жълт картон. На ръба на позволеното. Добра игра защита на Йордан Попов без блокиран удара на Христо Данаилов. Опитват се с индивидуални пробиви. Трудно ще стане така и първото 2 минути наказание вече е факт. Превъзбуден ми се струва малко Владимир Няголов и сега ще се успокои на скамейката за 2 минути. А това пък е прекрасна възможност за Чардафон да се върне в матча. Навлизаме вече в 10-та минута. След попадението още в първите секунди на Янчев, неговите съотборници все още не могат да намерят най-добрия път. Ето сега обаче успяха да щупят кръка и с попадение на Мирослав Денчев резултатът вече е намален 5 на 2. А Спартак с човек по-малко следващите 2 минути със сигурност ще поспечели малко време. Попов, Георгиев, Мартин Тодоров, Здравко Славов и Георги Стоянов са петимата, на които залага Весени Станко в този момент. Никаква работа до момента за двамата рефери. Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Коректен двобой. Нарушение тук. Димитър Петков не е съгласен, но ще има първо 7 метра ухвърляне в този двобой. Много близо бяха и двамата рефери, така че трябва да им ударим дължиното, че са преценили по най-добрия начин. Йордан Попов успява да излъже вратаря Пламен Иванов и прави резултата 6 на 2. Все още с човек повече. Гостите ще имат възможност да върнат веднага гола. При добра организация, разбира се. Опит сега да бъде разгърната атаката на ляво, неточно подаване. И вече в пълен състав са домакините. Определено можем да кажем, че добре започва за тях този матч. 6 на 2 срещу Кораф Тим като Чардафон. Георги Стоянов сега отново на върха на атаката.
постепенно нападение, вече да не се повтарям, много рядко използват така бързите и скоростни разширени контратаки и двата отбора. За да ги използваш, разбира се, трябва да имаш и съответните изпълнители. Явно двамата наставници са преценили, че този стил на игра подхожда най-добре на това, което разполагат в момента. Именно затова така и протичат техните двубои. Сега отлично изпълнение, много добре се набра. Здравко Славов, първи гол и за него, 7-2. Тази 13-та минута. И ето това е реакцията на тренерския щаб на Чардафон. Очаквано прекъсване за тях. Тайм-аут за гостуващия тим, който със сигурност трябва да промени нещо, тъй като не влиза добре в мача. Виждаме сега Христо Данаилов, играещия треньор с номер 8. Така, освен глътка вода и въздух, трябва да внесе корекции. Далеч по-спокойни са в лагера на Спартак. До момента почти всичко им се получава. Има и дълга резервна скамейка Веселин Станков. Така че добро начало можем да кажем за хамбалистите в бяло. Да видим сега какво ще променят в играта си габровци. Няма промяна в техния състав. Казах ви, че това няма и каква да бъде тя, с оглед на все малкото резервни състезатели на пейката. Нарушение сега отново срещу Христо Данаилов. Един от последните мохикани в родния хандбал. От много малък ъгъл успя да прокара топката между градата и вратаря Ярисун Хисин. Преди това обаче имаше сигнал. Така че попадението няма да бъде зачетено. Отново Христо Данилов. Много малко използват левия си фланг. Отлично изпълнение. Сега я показа защо още е на терена играещия треньор на габровци. 7-3. Намалява пасива малко. Няма промяна и в двата отбора. Поредното постепенно нападение за домакините от Спартак. Каза ви, поне на мен, така ми липсват мощните удари. Прекрасно изпълнение отново на Здравко Славов. За втори пореден път се набра. Явно не очакваха да повтори същата комбинация от преди минута. 8-3. Спартак срещу Чардафон. В тази вече влизаме в 15-та минута на това първо полувреме. Поддържат една комфортна предина домакините. Надъхват се и от пейката на Спартак. Димитър Петков. Това е може би името, което трябва да се активизира. Сега, макар и доста трудничко, все пак Мирослав Денчев отбеляза втория си гол за 8-4. Отново след асистенция на Христо Данаилов. Малко играят с крилата и домакините. Лявото крило Няголов има само едно попадение. Димитър Георгиев все още не се е разписал. Трудно стигат топки до него. Предпочитат през центъра и отново, въпреки на места на Пламен Иванов, Георги Стоянов е точен. Трети негов гол. 9-4. Бързо върнаха попадението. Същата схема действат и Чардафон. Сега обаче много добро включване от централната част на Павел Данилов, който беляза първия си гол и резултата става 9-5.
размяна през последните няколко минути, гол за гол. Отново много силен матч до момента за Здравко Славов. Намира пролуки в централната част на отбраната на Чардафон. 10 на 5 за Спартак. Не е високо темпото, но надявам се сте доволни, поне от към резултатност. 15 гола за 16 минути. Да отчетем като добра. Димитър Петков, виждате, когато той реши да стреля, каква бомба отправи с дясната ръка. 10 на 6. По-често, може би, трябва чрез него да атакуват. Но явно пък и спартаковци са взели мерки, имайки предвид, че той е основният топ-реализатор на Чардафон. Да бъде по-зорко пазен и няма толкова възможности за стрелба. Добра игра в защита тук на Христо Данаилов. И този път с известна доза шанс. Четвърти гол за Здравко Славов, който се превръща в основният голмайстор на домакините. Успя да прокара топката между влезлия преди малко вратар на габровци Слав Колев за 11 на 6. Опитват се гостите да се доближат до своя съперник, но в защита имат пропуски и колебания, които веднага са наказани от домакините. И продължава да бъде разликата. 5 попадения. Има достатъчно време до края на двобоя. С оглед на традицията, както ви казах, между тези два отбора, сега отлично попадение по лявото крило. Най-сетне се разписа и Станислав Йорданов. 11 на 7. 18 минути от началото на двобоя. Естествено, според мен малко повече трябва да се използват крилата, но казвам, това са тактически указания. Състезателите явно спазват това, което са им казали треньорите. Пети дно сега, което прелива в 4-2, използват Чардафон в защитен план. Този път не прецени добре Мартин Тодоров. Възможност за контра на Пирин, на Чардафон. Простете, сега много точен удар, би казал, от 9-10 метър на Димитър Петков. Не е проблем за него. Има страхотен размах и от въздуха не остави никакъв шанс на Ерсин Хюсин. 11 на 8. Ето сега с два поредни гола стопиха пасива си до три попадения хамбалисти на Чардафон. Ако успеят и сега да запазят вратата си, ще се доближат още повече до Спартак. И реакция веднага от щаба на Спартак. Веселин Станков взима правото си на прекъсване. Виждам, че и президентът на клуба Росен Добрев е на скамейката. Да видим сега домакините какви корекции ще внесат. Явно, макар и малко, отборът на Габрово успя да се приближи до своя съперник. Три гола са и много и малко. С оглед на това обаче, че така, възрастовата граница на гостуващия тим е доста висока. Има опасения дали ще успеят да издържат на темпото и макар че то не е от най-високите до края на двобоя. Понеделник ще бъде теглен и жребия за четвъртфиналите в турнира за купата на България по хандбал, където отново има поредно издание на битката за Варна, морско дерби между Спартак и Локомотив, само че трябва да стане ясно кой ще е домакин. Дали Спартак тук в първа езикова гимназия или Локомотив в зала Владислав. Не се съмнявайте, че отново ще бъде в ефира на B1B Action TV. Отборът на Чардафон има сравнително лесна задача срещу Асти Хасково. Отново градата помага на Слав Колев.
бързат хамбалистите на Чердафон. Излишно да казвам, че няма смяна. Доста по-неопитни са тримата, които са на скамейката. Само вратарите Слав Колев и Пламен Иванов си сменят местата. Сега отново реши по крилото, но добра игра в защита от варненския тим. 9 метра ухвърляне в полза на Чердафон. Добра игра, блокира Йордан Попов, обаче топката се ударя в крака на пивота на Чердафон, Марио Янчев, и пропуснаха добра възможност тук гостите да се приближат още повече до своя опонент. Продължава да бъде резултата 11-8. Попов. Малко прибързано според мен стреля. Възможност сега за контра на габровци. Димитър Петков. Добре разиграха. Тук има възможност. Технично реши да играе чрез Марио Янчев. Добро решение бе това на Димитър Петков. 11-9. Ето, че още повече се приближават до домакините. Хамбалистите на Чердафон от 5 гола. Вече само 2 е разликата между двата отбора. Така че се потвърждава традицията за оспорваните срещи, които правят тези два тима. Няколко сега изпусна топката. Възможност за добавка. И 7 метра ухвърляне. Мартин Тодоров. Така успя да подлъже Марио Янчев да го фаулира. За втори път от 7-метровата линия ще има възможност Йордан Попов да отбележи. Срещу него Слав Колев, който с внушителните си габарити става малко шансове. Греда, топката отново отскочи до Йордан Попов. Не се отказа и при добавката е точен. 12-9. Шанс за Спартак, тъй като топката от градата можеше да отскочи във всякаква друга посока, но отиде право при изпълнителя. Трета минута на тази среща от 7-я кръг на републиканската хамбална група, която наблюдавате на живо в ефира на B1 BHN TV. Спартак Варна срещу Чердафон Габрово. 12-9 за домакините, които започнаха добре, но постепенно така понамалиха оборотите. И макар и без колкото да блести много, Чердафон успя да се доближи. Сега поредния жълт картон фиксираме за Георги Стоянов. Добра атака, отново много добре чрез пилота. Марио Янчев, трети гол за него, 12-10. Получават се атаките на Чердафон с пилота. Виждаме вратарска смяна сега в Спартак. Ерсин Хюсеин напуска, дава шанс на твоя колега Николай Петров. Поредните няколко гола явно са наклонили везните за тази смяна. Продължава да бъде един от най-пасивните дясното крило на домакините Димитър Георгиев. Малко комбинации минават оттам. Сега не успя да хване добре топката Делян Илиев с номер 22, който за първи път от началото на двобоя се появява за Спартак. Още не е влязал в ритъм, доста разсеян. Виждаме, че доста дълго продължи атаката на Спартак. Трябва да стреляте към вратата. Много време домакините. Веднага да стреля. Бе принуден просто от много неудобна позиция Здравко Славов и възможност за габровския тим
да съкрати разликата само до един гол. Но прекрасен тук Николай Петров успя да избие. Въпреки това успокоява сега обстановката. Христо Данаилов. 5 минути до края на това първо полувреме. Върна се интригата тук в залата на Първа езикова гимназия. Пак продължавам да твърдя, че Димитър Петков като че ли трябва да... Ето, явно ме чу. И бележи третия си гол. 12-11. Роден реализатор е Димитър Петков и с този свой ръст и с техниката и мощността, която притежава. Не случайно и не сменяем национал в нашия тим, колкото и рядко да се събира той. Видим сега отговора на варненци. Георги Стоянов най-вероятно ще се нагърби. Бе фаулиран сега и 2 минути наказание ще има на пилота на Чардафон. Марио Янчев не е доволен той, но категоричен е Младен Белов. Така че тежичко ще бъде за Чардафон следващите 2 минути с човек по-малко. Георги Стоянов и прекрасен намеса на Слав Колев сега. Протегне ръка и успя точно да предугади посоката на удара на Георги Стоянов. И макар и в намален състав, Чардафон за първи път от началото на двобоя ще има възможност да изравни резултата. Е, няма как да не спести и някой друга секунда. Сега. Нормално. Ще изчакат до последно, може би, гавровци. И да обстрелват вратата на домакините. Избърза сега, избърза Павел Данаилов. И може да се доразвият много добре атаката. Сега вместо равен резултат. Спартак може да дръпне с още един гол напред. Все още с човек повече са домакините. Също не бързат. И отново градата. Пета или шеста града вече. Мал шанс за варненци. Поглежда към скамейката Христо Данаилов. Явно ще очаква да се появи Марио Янчев. Не в случая той ще бъде заменен от номер 7 Данил Димитров. Така че вече в пълен състав отборът на Габрово. И отново втора възможност за тях да изравнят резултата. Видим кой ще се нагърби тук. Ще бъде повторен сега това 9 метра хвърляне. Отново смяна на вратата на Чардафон се завръща Пламен Иванов. Добре са затваряни. Там виждаме много бързо се придвижват там балистите на Спартак. Зависимост посока атаката на съперника. И тук грешка. Грешка за гостите. Втори шанс пропиляха. Може да съжаляват за това в края на двобоя. По-малко от 2 минути до края. Отново Делян Илиев с номер 22. Сега го виждате. Се връща в игра. Доста грешки в последните минути. Най-вече във фаза атака. И причина резултата да нарасне. Отново избърза Здравко Славов. Малко повече от минута. Ще стрелят ли? Не. Няма да избързат. Явно ще изчакат последните секунди за атака. Камбалистите в зелено. Именно затова се прави и тази смяна. Сега влиза пилота Марио Янчев, който най-вероятно ще се забие дълбоко в предполето на Спартак. За него застава Делян Илиев.
Димитър Петков. Отлична възможност и успява да изравни резултата. Четвърти гол за него. 12 на 12. Имат на разположение 30 секунди камбалистите на Спартак, за да се оттеглят на почивка с аванс поне от един гол, след като пропиляха такъв от 5. Секунди до края на тази първа част. Явно Георги Стоянов ще се нагърби да стреля в последните секунди. Реши да комбинира с Йордан Попов. Последни секунди. Ще има ли възможност за стрелба? Отново селиски сигнал. И това бе всичко, уважаеми зрители, за това първо полувреме. След 30 минути игра, отборите на Спартак Варна и Чардафон Габрово ще се оттеглят. Преди това обаче има изпълнение на 9 метрово хвърляне от страна на Георги Стоянов. Виждате много интересна ситуация. Цели отбор на Чардафон. Високо вдигнати ръце. Няма никаква видимост. Георги Стоянов ще се опита технично. Не успя. Това е официалният и последен сигнал. След 30 минути игра в дербито на 7-я кръг на републиканската ни хабална група, отборите на Спартак Варна и Чардафон Габрово се оттеглят при равен резултат 12 на 12. А след кратка пауза отново ще се върне тук, за да проследим и второто по време на сблъсъка между тези два отбора.